Здравейте! С това видео ви представям плагина на MрежаNet WooCommerce EU Shipments In-Out Shipping плагин за интеграция на куриерските услуги на фирма EU Shipments. EU Shipments предлагат премиум международни куриерски и fulfillment услуги за онлайн магазини, като доставят пратките ви до 27 европейски държави, включително и в България, в партньорство с над 20 куриерски компании и 10 fulfillment центъра. Ако сте търговец, който има WooCommerce електронен магазин и работите в партньорство с EU Shipments, с нашия плагин ще улесните процеса на доставка. С този инструмент вие ще подобрите потребителското преживяване на клиентите си и ще ускорите процеса на обработка на поръчките. Плагина WooCommerce EU Shipments In-Out Shipping плагин регистрира метод за доставка в WooCommerce и добавя интуитивни полета за въвеждане на адрес за доставка или избор на офис за доставка в чекаут страницата на магазина ви в зависимост от избраната държава за доставка, за да улесни максимално клиентите ви при завършване на поръчката си в магазина ви. Плагина WooCommerce EU Shipments In-Out Shipping плагин ви предоставя възможност да ценообразувате доставка до всички държави, в които оперирате в партньорство с EU Shipments на база на цената на поръчените стоки, класа на доставка на продуктите, теглото на продуктите и начина на доставка до адрес или до офиси и локари на куриерите. Плагина WooCommerce EU Shipments In-Out Shipping плагин ви позволява директно да подготвяте пратките си от WooCommerce, като генерирате товарителници. Линк към продуктовата страница на плагина ще намерите в описанието на видеото.